Като деца слагахме светулки по челата си, приличаха на светещо трето око. На някой им остана за цял живот. Владислав Христов, скъпи радиослушатели, както ви казах в началото на предаването, ще си говорим за неговата четвърта всъщност стихосбирка, Обратно броене, написано отзад напред. Защото сега ще разберем защо. Здравей! Здравейте! Това е твоята четвърта книга и нашите слушатели, които са чели твоя поезия, които са запознати с творчеството ти, знаят, че ти си последователен в начина си на писане и имаш определен стил. Може да се каже, че той е близък до източния начин на писане, но не само, защото тематиките, особено в тази книга, са много свързани с живота ни тук. Тази книга е изключително цялостна и е в този смисъл наистина книга, както и предишните ти всъщност. Но тук читателят може да проследи едно развитие от детството, от твоето детство, но предполагам, че всеки може да се припознае, тъй като силата на детството винаги е общо валидна. Да, както любовта, всъщност, която също присъства в тази книга, зрелостта, смъртта, и всъщност ти проследяваш своя път до този момент, до твоята зрялост на попрището жизнено в средата. Да, може да се каже точно, че това е някаква ретроспекция и тези модели наистина при човек се повтарят, но индивидуалното го прави различно когато вече се впише в една творба. И точно за това исках да покажа на мен какво се е случвало и някакси всеки читател по различен начин да открие подобните в него изслучвания в живота му. Мислил ли си като по този начин, тъй като книгата, нашите слушатели и бъдещи твои читатели, когато вземат книгата в ръце, ще видят, че има едно объркване, което не е случайно. Всъщност тя започва отзад напред. Пътя може да се каже, че не е линеен. Да, значи има два варианта на прочит на книгата. Единият вариант е когато се започне от 65-та страница, защото тя започва от 65-та и завършва на първа. Първият текст е за смъртта, последния, фактически първа страница, която е на края на книгата, започва от първия ми детски спомен. И по този начин в едно тяло имаме две книги. Ако броим наобратно, може да видим как наистина има една съпротива срещу смъртта, защото започвайки от смъртта, ние се връщаме и отиваме към детството и това е като един камък хвърлен в реката, срещу което течението върви, но камъка остава и напукна всичко на природните закони, на гниенето на телата. Тук в поезията поне можем да си позволим всичко. Тук съм си позволил да връщам наобратно от старението към младостта. Да, и детството е тема, която присъства много като тема при много поети. В много книги това е разковничето, което е спасително и то точно като противовеси или пък ответ на смъртта. Сега се сещам, снощи четох Марк Странт, тъй като наскоро излезе една книга, която е събрала голяма част от неговото творчество. И в стихотворението, в което той Тържество се казва то, в него той пише за пустотата, за нищото, за тази дистанцираност и състояние, което много често човек изпада на самота. И когато той вече е достигнал до това нищо, стихотворението завършва с то ще ми
припомни това състояние на детството. В този мрак аз чувам детството си. Да. И, котва, да. Това е спасителна котва, която ни казва, че насред нещата, които се случват с този свят, а те, както всички виждаме, не са никак добри, детството като чистота, защото всяко дете се появява на този свят, не знаеш, че света е във война. По този начин детството винаги може да ни върне към по-добрия начин на живеене. Да, като каза война, се сетих за това стихотворение с кестените. Ако можеш да ми помогнеш да ми кажеш на коя страница е, би го прочел с удоволствие. И това е другото нещо, което присъства в тази книга. Ти много добре съчетаваш вътрешния си свят с външния свят, с това, което в момента е света. И политически, и социално. Той по някакъв начин поезията трябва да отразява наистина, да бъде като една лупа и тя е увеличителна, с риск дори да прогори някой друга плът, но не трябва да спестява нищо, от което се случва, защото иначе прави мечешка услуга и на самия читател. Тоест, ако и поезията почне да се затваря очите, значи е станало страшно. На 55-та страница. На 55-та страница. Сега, скъпи радиослушатели, ще ви го прочета, след което ще чуем още една песен на Ленар Коен, защото Владислав Христов искаше тази вечер да звучи Ленар Коен, последния му албум. Заредиха кестени в магазина, купих си цяла торба. Едно дете на улицата ме пита: какво носиш в торбата? Кестени. Стават ли за война? Владислав Христов, обратно броене. Той е гост в Аларма. Говорим си за тази книга, която... Добре, преди да прочета стихотворението, което е посветено на Силвия Чорева, което на мен много ми харесва в тази книга, искам да те попитам. Сега, ти самия как се чувстваш? Къде се ситуираш? Защото тази книга е много... не би казал житейска, но много... посочваща мястото, на което си се намираш в този момент и какво си преживял, какво си изживял, какво се е натрупал и съществува тази зрялост, която е която се усеща. Според мен имах разговор с Илко Димитров, поета, много уважаван от мен, и след като той прочети книгата, знаеш ли, Влади, той ми вика, трябва да стигнал си някакъв връх на тая изчувствена форма в поезията и ти трябва да си дадеш въздух и да прецениш на къде да поемеш. И аз му казах, аз го усещам, че това ще бъде последната ми книга с този тип писане на поезия, защото аз самия виждам, че това нещо не може до безкрай да бъде форма. Тоест, то е форма, която да те предвижи до други параметри на нови начала. Тоест ти си изследвал до крайност. Да, аз мисля, че с тази книга вече не искам да прекалявам с това, което ми е дадено. Аз виждам, че за мен в поезията ми е дадено много, но не искам да спекулирам с моите възможности и да това се отрази зле върху самата поезия. И малко така, като Ерик Антонаш се оттегля в една много добра възраст от поезията, която може би естествено имам книга с Хайко за издаване, имам и стари поеми любопитни от 90-те години, много дълги, ала Сандар, които също мисля да ги издам, но в крайна сметка с този тип поезия наистина мисля да приключа. Сега в момента имам завършена книга с публицистика. Нещата при мен отиват към една по-социално реагираща тематика и писане, която искам да продължа
с нея. Мисля, че публицистиката ще е следващото ми голямо предизвикателство. Да, въпреки че не се зарича и тъй, защото обикновено ти може да не искаш, но стихотворението може да иска да излезе. Така е, но като усещане на този етап, мисля, че трябва да намеря другите форми на изразяване. Наистина, тази форма не бива да бъде безкрай. Всяко нещо не бива да си мислим, че като спрем в нещо, ние го погребваме или ясно трябва да има граници в едно творческо развитие и те трябва от самия автор да бъдат усетени. Не, тя публиката може да иска да е още 10 такива книги, но идеята не е автора да се съобрази с това, идеята е да следва себе, защото няма да е честен. Аз сега пиша различни неща и не искам да прикалявам просто. На Силвия Чорева. Отърване няма, казва ми Силвия. А как искам един ден да спра да пиша от щастие? Много обичам това стихотворение, защото то е някакси показателно и за книгата. Защото в нея, както стана ясно, ти балансираш това светло чувство на детството и в същото време смъртта, която е много осезаема, и любовта, между другото. Любовта също е част от тази книга. Та за светлите и тъмните участъци, които те балансират във връзка и с фотографията, разбира се. Те имат наистина такова свойство да везната да не тръгва на едната посока, защото знаем какво става. Как като сложим голяма тежест и другата паничка се разхвърчава из стаята. И за да не се стига до там, трябва по някакъв начин да излизаме от тъмното, да влизаме в светлото и пак така. Аз го асоциирам с един гущер, който като светне слънце излиза, понапича се и после пак се мушне в дупката. И така във всяка книга, не само при поезия. За мен стойностните книги са книги на баланса, защото крайността е лесна. Крайността, изпадането в крайност, както спомена, тя е едно избухване, което остава незапомнено. За мен запомнящите се неща са нещата на овладения баланс, както да кажем диаманта има структура кристална и след която няма мърдане. Така и когато успеем да направим баланс в едно произведение, независимо какво, ние така структура му правим кристална, че нас утре ни няма, ние сме тленни, но тая кристална структура остава за много дълго време. И затова идеята на баланса вече за по-зрелия творец, естествено в началните си творби всички автори са били напред-назад, крясъци, викове и всякакви такива неща, които не са лоши, естествено, и трябва и по-късно да присъстват. Но за мен този баланс и тази структура са много важни за смисъла на една творба, защото тя е не автора да се увековечи, а самата форма и в самото съдържание да бъде запазено за едни следващи хора, които след нас ще дойдат, и те да видят, че по този начин, както е правено преди, те ще го направят по свой различен начин, но нишката, която ще ги свържи, ще се намери, ще открият точно в тази структура, която не се е променила толкова години. И ние като пишещи, да кажем, хора, имаме точно така една щафета, която предаваме от автор на автор и никой не е паднал, и когато някой се самонарече поет, аз започвам да се притеснявам за него, защото той явно наистина не разбира, че той е една много късна последица на много други автори, които са предавали тази щафета и тази структура, и ние пишещите трябва само да бъдем благодарни, че сме имали такива предшественици. Да, и това е вид живот също така. Да, ние продължаваме живота им, тя ги няма. Една част е за са починали даже и преждевременно, защото това поезията е вид някакъв нож, който се врязва в
докато душата се изписва на листа, един друг нож влиза в тялото и много често поетите не доживяват до дълбока старост, но това е пък тяхното живеене, пък не може да се калкулира с години и въобще с физическа възраст. Владислав Христов е при нас на гости в Аларма. Говорим си за обратно броене. Автор на Корицата Иво Рафаилов. Ти с него през годините работиш и не случайно, защото знаем, че Иво Рафаилов е поет. Освен това има много, много добър усет, но на Корицата е твоя снимка. Да. Едни ръкавици, които са поставени на една стена и това, което на мен ми говори като читател е аз съм на чисто. Аз махам ръкавиците и моите ръце са чисти. И във връзка с това искам да прочета мотото на книгата. Остава ми сега един единствен портокал, сърцето на Аполинар. И веднага щом го прочетох, след което, прочитайки книгата си, казах, това е този портокал, но този портокал е обелен. Той е започнал да се яде с всичките му, разбира се, метафори, които влагам аз, но някак си така си го представям, защото ти пулсираш с твоята си честота. Нетрайността на обеления портокал говори като всяко нещо в нашия живот, че трябва да се консумира. И тая нетрайност е добре да ни кара да се движим, защото ние казваме, че много неща около нас не са добре, но в същия момент, отвъд констатацията, ние рядко имаме движение. И трябва да се замислим за всяка нетрайност на всичко около нас, включително в случая и портокала, който днес го има, утре го няма, ако не го консумираме. Така и ние трябва да започнем да търсим действието, за да имаме и промяната и да имаме едно добро случване, а не в крайна сметка да оставаме с едно недоволство от живота, че нищо не се случва. Мъртва рибо, ти, Хрило и Перка едновременно, застинали в кълта, напролет тук ще бъде нива, ралото ще те изрови от пръста, тогава няма да си мъртва риба, пшенично зърно ще бъдеш, после клас и хляб на масата, в устата нафор и вино, но има време, мъртва рибо, сега свикни с кълта. Точно този живот, който живеем. Тази книга, както споменах, е свързана с възприемането на реалността по екзистенциален начин, по личен начин, защото ти си в същото време социална личност, социален човек, но правиш разграничение, да кажем, от есеистичните или пък политически статии, които пишеш. Пазиш поезията си, така да се каже. Тя по някакъв начин наистина трябва да бъде опазена, да не стане грубо политическа, защото момента в поезията на увисване и на пресоляване, да го нарека, е много тънък. И когато читателя усети едно умишлено развяване на определен байрак, това нещо автоматично го кара да се отдръпне и да каже, аз в много други жанрове съм го виждал това. Всеки ден ме засипват от различни такива неща и аз не искам моето островче, наречено поезия, да бъде засипано и то с подобни манифести или нещо такова. Затова с поезията трябва да се пипа леко и ако има някакви такива моменти, те да не бъдат афиширани по един директен начин. От там нататък вече всеки може да има трактовка за текстовете и то затова поезията е много ценно, защото самият текст е 1/3, 2/3 остава за читателя да си го довъзпроизведе, храносмени, преработи по някакъв начин и да в крайна сметка да има ефект върху него, защото поезията е малко слово с много голям ефект върху читателя и затова нека да бъдем завуалирани в добрия смисъл в текстовете си и да дадем повече работа за читателя.
Да, тази краткост е присъща на теб, но в тази книга за първи път ти работиш с Екатерина Йосифова, тя е редактор на книгата. Да. Тя също е поет, който е много пестелив, много внимателен в думите. В същото време поет, който борави с иронията по много специфичен начин. В твоята поезия също присъства, съвсем умерено, разбира се, но се усеща този поглед. Кажи за работата си с нея. Какво ти даде един такъв човек и един голям поет, като Екатерина Йосифова? Аз винаги съм харесвал по някакъв начин за нейната не само краткост, а способност да го каже с половиността, но да отекне много дълго текста. И аз пожелах, знаех, че тя харесва моето писане, но никога така не съм набирал смелостта да я потърся за редакторска работа и си казах, вече дошло е време, ако каквото ще да става с мене след нашата среща, аз трябва, да поискам такъв тип съвместна работа от нея да ми помогне. Аз достатъчно си ги изчиствам текстовете и то буквално не остава много работа, но аз исках нейния страничен поглед и толкова много опит, естествено. И занесах първата ни среща, беше в една сладкарница на втория етаж и тя ми каза, ела да отидем на втория етаж, за да не чуват на първия какво правим. и викам, и аз си помислих, че наистина ще се случи нещо общо с мен и с книгата. Но тя естествено беше много... Тя е добър човек, генерално, с голяма добра душа. И ми каза много неща и малко така ме обърна книгата с краката нагоре. И в добрия смисъл, аз малко се постреснах. Но ми каза много неща отправни за мислене. След това, естествено, аз една част само приеха от нейните предложения, но въпреки всичко аз след нейните корекции преработих, тя така се дошлайфа и следващата ни среща вече имаше съвсем дребни корекции на текстовете и в крайна сметка завършихме с 2 срещи цялата книга. Тя ми пожела успех. И сега, когато преди няколко дена я дадах вече готова, тя беше истински щастлива, че така двамата сме достигнали до консенсус в нашите минимализми и сме ги довели до един краен продукт. Да, това е интересна среща. Владислав Христов, скъпи радиослушатели, след малко продължаваме. Владислав Христов е при нас на гости в Аларма. Говорим си за обратно броене. Предлагам ти да кажем за нашите слушатели, които искат да се срещнат с теб, кога ще имат тази възможност. Тези от вас, скъпи радиослушатели, които сте в София на 7 декември, заповядайте в литературен клуб Перото от 19 часа. Тогава ще е софийската премиера на книгата. Освен това, на 18 декември в рамките на литературния фестивал ще си заедно с поетите Ивайло Добрев, чиято книга би трябвало да излезе до тогава, и на Красимир Вардиев. Също се очаква нова стихосбирка. Това ще бъде много интересна среща, защото вие с Красимир Вардиев се познавате от много години. Вие сте започнали от един куп Боян Пенев в Шумен. Освен това сте от един град и ще бъде много интересно да се види как двама поети, които са започнали по едно и също време, в каква насока са се развили. Така е, да. Ивайло Добрев също е поет, който е много интересен, така че една хубава компания. Да, така е. В Шумен ще представяш ли книгата всъщност? Мисля, че ще бъде през 2017, защото тогава в януари мисля в Пловдив да я представя и след това най-вероятно в Шумен. Очаквам и през март да излезе и книгата ми с публицистика. Да. Която е към над 80 текста, близо 300 страници с различни тематики, които съм писал, и така другата година ще е също за мен доста наситена. Очаквам и немската книга на Германия. Да я представиш там.
там, да излезе съвсем скоро на немски. Така че те първа предстоят. Много е хубаво, че ти реши да си представяш книгите, защото в първите книги не искаше да четеш стихотворение и да се показваш, но това е нещо много ценно, защото съвсем непреднамерено човек може да поговори с автора и до премиерата има време, може да се прочете книгата. Това, което видях, един от класовете на Иван Добчев в момента подготвя ли се нещо? Понеже той харесва много моето писане, Иван, и ме занесъл книгата и те просто са чели от нея и се бяха снимали с целия клас с моята книга, което беше много мило, да. Това е много интересно. Една такава книга да бъде превърната в театрален език вече, да бъде сигурно им е поставя и задача, трябва да питам как се е възприели въобще и те. Но интересно, в театъра, поезия в театъра, но по принцип прозата по-често влиза. Защото знаем, че то е доста по-интимно преживяване, както стана ясно в твоята книга. Аз ти предлагам сега да прочетеш няколко стихотворения, защото съвсем различно е, когато автора си чете стиховете. Март е в разгара си, дърветата ръсят цвят по топлия асфалт. Проститутките крачат като щъркели в нивята. На китайски проституирам се изписва с 2 знака. Продавам пролет. От месеци не спира да вали. Слушам Чейт Бейкър и други кахърни. Прахът расте по ъглите. Отказвам да се къпя. Погрознявам. Зъбите ми капят. В същото време, както съд за 3 път цъфти. Сънувам те често. Носиш кошница пълна със сняг. Покрита е да не видя снега. Той мен да не види. Трамваят едва пъпли през преспите от сняг. Китайската храна лежи в скута ми. Пъхнал съм длани под топлия ориз. Така мога да изкарам целия ледников период. Моля те, грижи се за новите ми кафяви обувки. Ще дойда някоя есен да си ги взема. Един мъж ще отвори вратата. Кого търсите? Кого всъщност търся? С разделата ни листата ще се разделят от дърветата, брашното от хляба, гроздите от лозата. Така в раздяла ще заживее светът, съпричастен с нас. Това ми напомня как бащата пада след детето да му покаже. Виж, и аз падам, никак не боли. Удавника за птиците е остров. Кацат по него, свиват гнезда, идват тюленчета и бели мечки, биолози някакви с такива лупи. При вълнение удавникът се поклаща. Тази суша не е като другата. Владислав Христов, скъпи радиослушатели, много ти благодаря, че беше мой гост. Пожелавам тази книга да достигне до хората, до които трябва да достигне, а мисля, че така и ще бъде. След като излезе книгата ти с публицистични текстове, бъди гост в Аларма. Владислав Христов и неговата 4-та стихосбирка "Обратно броене". Търсете я.